Здравейте хора, аз съм CK01, а това е деветия епизод на нашата кариера с Ливърпул. Както разбрахте от миналия епизод, имаме матч с Саутхемптън и после големия сблъсък с Челси. Така че няма какво да говорим, направо да започваме. Добре хора, дойде време за първия матч. Той е на Анфилд срещу Саутхемптън. Нека да започваме. Тази победа ни е много важна и за това се надявам, че ще успеем да победим. Не съм сигурен, но се надявам, че ще успеем да победим отборът на Саутхемптън. Добре бе, айде Дани. Дани Старич, топката навлиза навътре, удар на Дани Старич, англиченце. Дани Старич отбелязва в 6-та минута за 1-0. Ливърпул побежда в този толкова важен матч за нас. Браво Дани. Тук страхотен пас на Роберто Фирмино с петичка. Дани Старич ги размина тук, като не знам какво, като някакви конуси и направо му я заблучи. Браво Дани. Не. Не! Добре. Високо. И така свърши първото по време, хора. Разигравам повече топката, за да мине по-бързо времето, защото не трябва да изморяваме играчите. Защото след един ден точно имаме матч с... Защо те са толкова изморени? А, да. Имаме матч с Челси. Ето, че влизат и трите смени, направихме хора на повремето, за да може да другите титулярните играчи си почиват за матча с Челси, който е след един ден. Уу, тук пас към Емре... Към Алана, удар на Алана, 2-0! 75-та минута матча свършва. Нашият капитан в този матч, Алана, отбелязва втория гол в матча. След страхотен пас на Емре Джан, аз мисля, че този пас е към... Че... Адам Алана дава паса, но се оказа, че Емре Джан го даде и 2-0. Добре, приятели, свърши първия матч. Важна победа за нас с 2-0 над отборът на Саутхемптън. Както ви казах, задържах повече топката, за да мога да не изморявам толкова много нашите играчи, защото разбрахте, че следващият ни матч е с Челси, той е много важен, затова да отиваме към него. Добре, приятели, както виждате, с една точка сме пред Челси, играем с тях за първото място, няма да говоря повече, да започваме този толкова важен матч за нас. Хора, извинявам се много, току-що се оказа, че съм забравил да снимам началото на матча, което означава, че не сте видяли гола, няма и как да ви го покажа. Поведохме 1-0 с гол на Люк Шоу. Първият си гол за нашия отбор, Люк Шоу вкара. И поведохме 1-0 в 20-та минута. Извинявам се отново, че не съм забравил да снимам. Сега ще ни вкарат. Ето го. Добре бе, Джак. И пак да ви кажа, извинявам се. Добре, приятели, свърши първото полувреме. Водим 1-0 на Челси. Заслужено, имаме повече удари към тяхната врата. И отново да кажа, че се извинявам, че не съм снимал началото на матча. И... Така, и да. Виждате колко са изморени нашите играчи. Ще пусна на местото на Юлиан Бранд. Дивок Ориги, надявам се, че ще може да играе като крило това младо момче. Също така ще вкарам и Хосе Енрике на място на Люк Шоу. И Джеймс Мюнер ще влезе на място на Роберто Фирмино. Надявам се, че тези резерви, които пусахме, ще внесат свежест в нашия отбор и се надявам, че ще задържиме резултата срещу Челси. Добре бе, Адам. Адам Алана. Адам Алана с пас към Дивок Ориги. Удар на Дивок Ориги! 2-0! Първото докосване на Дивок Ориги! И той вкарва гол 2-0 срещу Челси, 50-та минута. Браво момчета, страхотна асистенция тук на Адам Алана. И Дивок Ориги отбелязва първия си гол във висшата лига за този сезон. Браво, Дивок. Не, много лоша грешка от тук от наша страна и ето, че Челси намаляват резултата. 2-1 в 75-та минута. Кой е това? Фалкао ли е това? Не ме интересува да ви кажа честно. Да, Фалкао е. Фалкао ни вкара гол, значи трябва да сме... Не знам какво. Ууу, тук отнехме топката! Болде Кейта! Болде Кейта изи на Санчето вратара! Болде Кейта!
Пас към Дани Старич, удари 3-1, матчът свършва 3-1. Тук не се излакомих, защото знаем, че Дани Старич е нашия голмайстор във Висшата лига и с такива голове той трябва да стане, да успее да стане първи в тази класация в края на годината. Ето хора, ето че и матчът свърши, толкова важната победа за нас. Я взехме, мисля, че почти без проблем срещу отборът на Челси, 3-1 за нас. Напълно заслужено спечелихме този двубой. Ето виждате ударите, притежаването на топката и сме на първо място с 4 точки пред Челси. Това ни беше целта и надявам се, че ще успеем да задържим до края на годината това първо място, на което сме в момента. Добре, приятели, дойде време и за третия матч в този епизод на нашата кариера с Ливърпул. Както виждате, играеме с Брюш за Шампионска лига, но нашите играчи са наистина много изморени и най-вероятно ще излезнем ето с този състав, който виждате в момента. Ще видя това и нека да започваме. Дойде време и за матча срещу Брюш. Бентеке ще изпълнява този пряк свободен удар. Ще отбележи ли Кристиан Бентеке? Не. Добре, приятели, това беше всичко от първото по време. Не е много интересно такова. И да отиваме към второто. Добре, приятели, ето току-що видях, че Джон Фланаган се е контузил и ще го изкарам. Също така ще направя другите две смени. Ще вкарам Дани Инкс на място на Джора Рамзи, защото много се е изморил. Също така ще вкараме и Тешейра. Не. Добре, Бентеке към Дани Инкс, удар на Дани Инкс! Ане, това е Тешера! Едно. Един на един. Тешера изравнява в 90-та минута с първия си гол за нашия отбор. Точно на време дойде този гол. Малко добре, че тук нямаш засада. Златната резерва в този матч, Жоао Тешера. Добре, приятели, дойде време и за края на нашия 9 епизод на кариерата с Ливърпул. Надявам се клипа да ви е харесал, ако така дайте лайк, също може да се абонирате от мен. Чао, чао!